Můžeme čuť maskný period, tu je prostě gigantská. Pešte se vysvětlí nejste. Ty přežel té zimy tuk. Damask. Jordan se štu. Taká. Kto je spes Reinforcer? Ottoman Border. I ještě započnem se s... Možná Industrial Effort. Да, давай започнем с Industrial Effort, защото защо не. Така. И чакаме сега да изпухне италянско-османската война. Ето мисля, че това е войната. Libyan Claims. Да. Get Revenge Italo-Turkish War. Добре, почти сме готови с всичко и ще започне... Също няма да започне, след като това се случи, трябва да стигнем до Либерия и до Балкана, за да започваме война. Интересно. Виждаме, че тук има война между Република в Чайна и Кинг Дайнастито. Мисля, че тук Република в Чайна ще спечели тази война на края. И ще си отиде династията Кинг. Или как се казва, Канг ли, не знам как е. Имаме много малко манпауър, обаче за това ще е право ще... Така имаме 6 юнита. И ще сме готови. О, нещо стана. Добре, няма че. Практично още на 7%, което е интересно. Доста бавно стават нещата. Жалост, което не ми е интересно изобщо на мене. Аз единствено, което искам да правя в момента да започна тази война срещу османците, да си преселим обратно това, което ни принадлежи. Е, толкова съм убеден, че ще успеем. Че правя такъв лайн. Ще са готови за тази битка. Или война, по-скоро. Така, надявам се това скоро да свърши добре. 10 дни остават и ще започне първата ни война. Първата ни главна война. Истинска война в тази серия. Много малко остава. Преста гледаме тук. Те също искат Либия, така ли? Либия, забрах къде е, обаче. Ето това ли тук ли? И The Kingdom of Italy declared war on the Ottoman Empire. Добре. Перфектно. Сега, така не може да започнем Italy Turkish Opportunity-то. И ето, че първата ни война започва. Италянците тук правят десант на Османската империя. И вече са в... вече са почти до Триполи стигнали. Мисля, че това ще доведе до тази част тук. Ще стане италианска земя. Да, те аз просто не знам ли те защо имат дивизии тук, османците. Те е доста да пренасят и той тук през тези пустини и така нататък. Тъй, че мисля, че няма да им се отдаде тази война. Но много скоро тя ще свърши, мисля, че тя много малко продължава. Към 2-3 седмици май получи продължаваш ли нещо такова. Сигурно не 2-3 седмици, но доста малко, може би 2-3 месеца. И така. Видим тук Австралия. Мелбърн. Е столица. Саутборич. Ето, че Роуд Амундсен е стигнал до Южния полюс. Жалко, че в момента тук просто го няма, имам само желязо. Или каквото е метал, или не знам какво е. Така ви имам Монтенегро, какви дивизии имат. 5-6 дивизии, това изобщо няма да стигне с тази война. Те имат около 13-28. Това мисля, че е цар Питър Първи. Да. И гърците имат 10-20. Добре. Ще успеем, османците просто не могат 4 държави да ни удържат. Плюс
плюс албанците, които тук се опитват да се освободят, така и така. И се дава достатъчно проблеми, плюс всичко останало. Маш чак е готов, перфектно. Да започнем с Entrenching Battalions. И тук... Нещо да е Flying Corps, Air Squadron. Добре, така. Това да го спрем тук. Си е служава. Почти сме готови с Eatable Turkish Opportunity. Това ще ни даде колко manpower е това. 20 000 и 1% наши юнити. Аз знам 20 000 manpower е наистина много. И че следващите два евента искат само 35 дена. Означава, че след 70 дена започва войната с... започва войната. Така, сложим тук support artillery. Видим колко ни липсва. 37 филдгана ще бъдат готови за по-малко от няколко 27 дена. Уху, тук италянците правят десант на Балканския полуостров. Добре, харесват ми. Тук е Пирус, искат да го освободят. Наистина е интересно става тук. Видим как ви е война всъщност. Current Wars. Да, 100% in War of Aggressor, in favor of Aggressor, значи италянците много скоро ще спечелят тази война. И те докато... О, всъщност не, този десант тук беше буквално разбит от османските части. Ле, ни трябва повече дивизии, мисля, че... Колко имаме? 30. 30 ще бъдат предостатъчно, според мен. Support Young Turks, Reform, това какво им дава? Да видим. Political Power, да, нищо интересно им дава. Добре. Перфектно. Можем да тренем още две дивизии, да кажем. По две, така. Просто обичам да имам някакви дивизии. Armored Car ни трябва в момента. Engineering да продължим с... Тук не знам просто вече какво взимаме. Ето това. Trench Excavation. Добре. Така, по после Military Alliance от Сърбия много скоро ще бъде сформиран Балканската лига. Балканска лига ще бъде сформирана. И след това с 35 дена просто ще започне една много кървава Балканска война. Ето го и това. Ето. Accept to join the Balkan League. Вече сме в... Вече сме във война. Не сме във война всъщност, но... И Уилям IV току-що от Люксембург умря. И ето че Балканската лига. Току-що беше сформирана ето ни нас с българския флаг. Така, чак в момента, защото если да си причиня, когато не избирам това, е защото трябва да бъде 1 март. И ето че е 1 март, така. Уе! Дивизите са ми готови. Да спрем тренирането. И да се подготвим за едно настъпление, което в момента османците не виждам как ще задържат, понеже тук италянците ги държат така и така. Много скоро ще свърши тази война, смятам. Liberate the Balkans, добре. Нашна фокус, cancel, защо се cancel на този фокус? Trace. О, не. Италянците ни прецакаха всичко. Това не е добре, трябва да чакаме малко, за да може османците да си върнат тази територия. Пребаха ни много. Тут, италянците наистина ни пребаха. Не му фермам, че това ще случи. Тази война трябваше отдавна да е свършила, в принцип, между другото. Надявам се, че много скоро ще се върна Тракия, все пак, за да мога да... За момент ще задържа нашата на фокус и ще наблюдавам. Вие какво ще се случи тук? Но наистина се надявам да взема Тракия обратно, защото... Искам просто вляво война, час по-скоро. И просто свърши войната, видим как в африканската
част. Да, хайтландците и там доста ги бият. Еми, явно тук хайтландците просто... Да, хайтландците просто няма спорт. Добре, това не трябваше да се случва. И по това можем да сръкнем позиция си в Европа, но това наистина не трябваше да става така. Не, лошо, много лошо. Но не че е лошо, просто ще е хубаво си ние си вземем територията обратно, а сега част от България е италианска, което никога не е става в нашата история. Ако броим, ако не броим Римската империя, може би. Или тракийците. Но е, тук виждаме, че всъщност италианците почват да губят, тъй че може би много скоро ще се върнат и тракийската област. Да започнем с това. Олимпийските игри в Стокхолм. Добре. Тук не знам какво е случило, но италианците мисля, че губят. Не знам кой е такова или кой прави някакви неща, но... Се надявам тук турците да си върнат земята. Надявам се наистина, моля. Кое се случи това, много ще се поточи всичко. Тази война наистина трябваше отдавна да е свършила. Тук италианците просто ги зашеметиха от всякъде. Ето готово, добре. Перфектно. Така, сега вече можем да убием една на турците. Само това ще чакаме. Тук сме почти готови, айде. Само 15 дена остават. Много наистина малко остава. Така. Чакаме. 7 дена. Видим какво става, писаваме. Някъде. Нещо интересно. Как ви в Китай? О, да, Република Китай ще спечели тази война. Република, яп. Оооо, добре. Даже не ни трябва нашето на фокуса. Те просто направо влизат вътре. Добре. Какво ми ги са тук? Алумини, защото... Да, ясно ми е защо. Добре, с Франция ще трябва на този алумини. И... The Balkan League, така като Warren Ottomans. Liberate the Balkans. Ще сбим байпаст, така. И да право почваме в фазирата. Така, след Position Europe. Това тук ще го оставим да изберем по-късно. Така, войната да видим как ще върви. Както очаквах, те просто тук не могат да ни спрат. Просто няма как. Ето даже тук тази земя стана тракийска, а гръцка ми прит. Тук явно се опитват малко да дават отпор, но мисля, че ще успеем да влезем. Така. Тук ето още две дивизии, много скоро ще дойдат да ни помагат. Ние имаме артилерия, което особено много ще ни помогне. Така. Тези дивизии тук можем да ги пратим на този фронт да си бият. Ти може да просто да мина... Е, няма как да мина явно. Добре. Може би ако ти приемеш да помагаш. Също не мисля, че по-добре всъщност тук малко да освободим тази част явно. Да, влезем, да влизам в Солон направо. Ти можеш да дойдеш тук. Добре, всичко е по план. Само ще падне. Тук гърците навлизат в... Какво е това тук? Източна Македония. Тук тази дивизия ми е жал за нея. Тук също мисля, че няма никой ще можем да мине.
Помисли, че може ми... После така ще можем да си минем. Но да почнем да правим една тактика, с която просто всичко във видове в момента. Така тези звезди тук нищо не правят. Нещо интересно някъде се случва. Е, тук печелим. И така, това ще през този епизод, или тези няколко епизод, защото имах доста време. Следващия епизод ще продължим войната си с османците. И да, благодаря за гледането, моето име беше Ван, довиждане.